малко какво съм правил там. Останалите компании също са софтуерни, последната може би Endurosat е по-интересна, тъй като Endurosat е космическа компания, която за последните 9 години е направила така, че България да е в топ 10 на държавите в света по работещи модули в орбита, които модули са създадени чисто технологично и са произведени в България. Имаме над 5000 работещи модули в орбита. Това е компания, която е основана само преди 9 години, от едни ентусиасти и мечтатели. Така всичко е възможно. Талант е Академия за програмисти, така че имам опит и в България. И съм председател на тази опит, съответно и играя. Но по-важното е това, за което се събрали. Тази думичка със сигурност касае всеки един от вас и постоянно мислите за него. Като завърши училище, какво ще правя, после в университета, после не знам си какво. Постоянно мислим за бъдещето. По-интересното е, че тази дума, която постоянно ни се върти в главата, всъщност описва нещо, което го няма. Бъдеще няма. И не може да има. Бъдеще е всяка една секунда, в която сме живи и взимаме решение. В момента създавате своето бъдеще. В момента, някои пожелания, други стъпи да кажа, сте тук в тази зала и реално слушате, или може би не слушате, но в този момент нещо, което взимате като решение, дали да слушате мен и моите колеги, или не ви слушате, дали да вземете решение да правите нещо и да не правите нещо, реално създавате едно възможно бъдеще. Така че бъдещето също във всеки един момент се случва сега, тук и в този момент. И то може да бъде всяка. И се зависи от вас самите. Следващото нещо, което е важно за технологиите, и това за което ще говоря, това казвам и колегите след мен, е, че бъдещето е изключително бързо. И то става все по-бързо. Дали е проклятие или не знам, но за вас ще бъде по-бързо, колкото е било за мен, а пък моето бъдеще било по-бързо, колкото е било за поколението преди мен. Така че на вас ще бъде още по-трудно това, което се е случвало на нас. И по-имам предвид, технологиите се случват все по-бързо и променят света все по-бързо. Преди 100 години електричеството е отнело 50 години да стане масова технология. След това телефоните е отнело около 30 години да станат масова технология. Компютрите отнема около 20 години да станат масова технология. Интернет, когато се появи, понеже си спомням кога се появи интернет, отне 10 години да стане масова технология. Смартфоните отнеха 5 години да станат масова технология. Или вие сте родени с смартфоните, буквално. Изкуствен интелект, който се появи преди година и половина, ще отнеме 2 години да стане масова технология. И с други думи, имате все по-малко време да се нагодите спрямо това, което се случва около вас. Следващото нещо, което ви касае много, и това е огромното предизвикателство на това по-бързо бъдеще, е, че поколението Алфа се води поколението преди вашето, така че за вас е още по-заравата. Това касае и нас. Всеки един човек, който вече не се пенсионира, го касае. Заради по-бързото бъдеще, означава, че трябва да се преоткриваме на всеки 3, 4, 5 години. Това, дали да смениш работното място е лесно, да смениш професията е нещо изключително сериозно предизвикателство. Трябва да се научим да можем да учим, трябва да се научим да можем да забравяме това, което сме правили вчера и да започваме нещо ново. Това е изключително предизвикателство, да се преоткривате на всеки 3, 4, 5 години да правите нещо различно. Да, аз научих на пътя си гимназия, завърших с финанси. Също съм бил гейм дизайнер и предприемач. И в момента съм доста активно обществено с Асфал. И много други неща. И всяко едно от тези неща съм налагал да се преоткриват. Тя конкретно за едно от всички неща, които съм правил, а именно гейм дизайн. Аз съм създателя на правилата на играта Империя онлайн, освен че съм съосновател и на самата компания. Какво означава гейм дизайнер? Със сигурност не е геймър. Аз съм геймър, но това е необходимо, но е достатъчно условие да си гейм дизайнер. Даже ако си просто геймър, си вреден гейм дизайнер. Тъй като не разбираш и не погледаш на достатъчно комплексно. Гейм дизайн е изключително сложна професия всъщност, за да може да
ми е била изключително полезна тематика, която съм научил доста. Изключително полезно е това, че съм завършил икономика. Всяка една игра реално е икономическа симулация на нещо си. Дори един шутър е икономическа симулация. Реално в един шутър пак менеджирате ресурс. Примерно, колко бързо ще отидеш през едно или друго място, колко патрони има в планета и така нататък. Всичко реално е управление на ресурси. Така че дисциплинарността е абсолютно необходима, за да може да се прави гейм дизайн. И какви са насоките? Насоките са много прости. Трябва да правите неща, които са ви интересни на вас. Неща, от които разбирате. Аз не мога да направя игра, която да е интересна на момичета. Примерно. Аз мога да прочета какво е интересно на момичета, но това, че съм го прочел, означава, че го разбирам. Или не мога да направя игра, която да е интересна на вас, тъй като сме от различни поколения. Аз не знам на вас какво е интересно. Аз мога да направя игра, която е интересна на такива като мен. Това е единственият начин, по който може да направите продукт, който да бъде наистина интересен. Просто правите нещо, което разбирате и се надявате да има себеподобни по света достатъчно, които започнат да играят това нещо. Не се опитвате да бъдете някой друг, който не сте. Трябва да си вярвате в проекта. Отново по същата причина. Ако не вярвате в проекта, няма как да се раздавате за него. Ако работите за нещо, което 5,5 се изключвате, няма как да стане това нещо. Камто ще правите банков софтуер, но игри не може. И основното е, че трябва да се интересувате от всичко. Това, че ми е било интересна историята и географията и всякакви други предмети, всъщност ми е било полезно да направя изключително сложна стратегическа средновековна игра, която е доста близка до реалността. Единствената причина да мога да го направя, защото съм чел страшно много всякакви неща. Какво си програмист в игри? Най-забавното при нас е било, когато дойде някой и смята, че и открива с шок, че при нас се работи. Всеки смята, че отида в геймърска компания, ще играем игри цял ден. Доста неприятно откритието и снимали такива хора, които на втората седмица напускат. Тъй като се оказва, че трябва да се работи. Ако не се отвори сайта на банката, какво ще стане? Абсолютно нищо. Няма да смениш банката, защото не се отваря сайта. Ще им теглиш една и ще се пробва след 2 часа пак. Ако играта не се отвори, обаче ще ги запази. Вие се познават много леко геймери. Абсолютно непрощаващи са геймери. Сайта не може да се отвори. Играта не може да е офлайн. И онлайн мога да преброя едната си ръка пътите, когато е изчезла за повече от няколко минути. За 20 години. И се говорим за много сериозно нещо, което въобще не е елементарно да се направи. За да правиш такъв продукт, трябва да се отдаде. Един геймър дава на една страница някъде между 3 до 5 секунди внимание, преди да си тръгна на този сайт. Имате 3 секунди. Ако сайта ви се отваря 2,5 от тия 3 секунди, няма да имате бизнес. Така че, отгоре на всичко, ако смятате, че ще намерите благодарност за хора от геймерите, няма да намерите благодарност. Ще четете от сутрин до вечер как тази игра не става за нищо, ще се тръгнат. Единствено нещо, което трябва да ги радва, че ако пишат хората във форума, означава, че са влезли в трудна класа на някой друг. Така че това е тяхната благодарност, дали са ви времето. Но за да може да оцелете от такъв хейт, трябва да се отдадат. Технологиите се сменят постоянно. Да, писали са игри на флаш и имаше някой каза, че вече няма да има флаш. И програмистите, които бяха много добри на флаш, се оказаха, че може да са толкова добри на нещо друго. И какво да ви кажа, си е доста проблемно това нещо. И последното нещо е 24/7. Моят съдружник Моли, с който реално започнах и написа цялата игра сам преди всички години. В продължение на първите 5-6 години, когато ходеше на море, отиваше някъде, където може да си осигури 3 интернета. Независимо където коя точка на света, не може, няма да отиде на почти
почивка там, ако няма поне 3 различни източника на интернет, след което влизаше в морето с телефона, с непромокаем чантичка за телефона, влиза в морето, така че ако получи SMS на телефона, да може да излезе от морето и да извади лаптопа, който на фотографията, за да има интернет. Така съм седяли в момента. Ако не сте готови да правите това, работете за сайта на банката. Така, последната тема за големия слон стаята и изкуствен интелект, който за години и половина даде доста така темите. Има няколко неща. Първо, трябва да го ползват всички. Второ, ако не го ползвате, си намерете да занимавате с нещо друго, защото няма да място за вас. Така че, какво означава изкуствен интелект? Означава, че малък екип може да направи нещо, което преди е трябвало голям екип. Означава, че може да правите нещата в пъти по-бързо, колкото може да ги правите преди. Това означава, че ако се бавите да излезете на пазара, някой ще ви изпреварите. Това означава, че трябва да сте по-оригинални от другите, защото много повече брой хора в света ще могат да правят това, което правят. Други думи, конкуренцията е много по-голяма. В това има две неща. Първо, че наистина, ако искате да се занимавате с това нещо, имате за шанс да го правите. Но второ, това е вярно за целия свят. С други думи, така че голямата промяна, която се случи в последната година и половина, аз се виждам като изцяло положителна и плюсове, тъй като отново, така ако ние сме започнали двама души, можете и вие с двама, трима, четирима да правите наистина много пъти неща в момента. Но второ, ако не го правите, някой друг ще го направите. Така че, след като понаплаши всички, много яко да правиш игри, но трябва да правите сериозно, трябва да правите професионалисти и трябва да живеете с тази мисъл. Така че с това послание, дързайте, мечтайте, светът буквално е ваш, но само ако имате смелостта да си го грабите. Благодаря. Така че запазете въпросите до тогава. Павел, заповядай. Благодаря за поканата и благодаря, че сте отделили от времето си да бъдат тук. Благодаря на хората, които са нашите домакини, се грижат на нас, които не е комфортно, да има интернет, за да може тези, които не има интересни това, което ще ни разкажа, да се водят по интересни неща на телефоните. Искам да ви споделя, това е моята гледна точка, защото е важно да знаете кой говори. Аз съм програмист. Занимавам се с софтуер и огромна част от времето занимавам в този въпрос. Нещо не работи, трябва да видим защо. Това не е толкова страшно. Това е гледна момента, когато стигнем с другия въпрос. Нещо работи, а ние сме трудно, че това не трябва да работи. Пак се трябва въпроса защо. Огромна част от времето ми минава въпроса. И по-малка част от времето щастие отива в разговор с нашите менеджери, за които ви давам от сега съвет за любима фраза. Това е. Вчера работи. Много си панелки в нашия институт. За какво ще ви кажа, ще ви говоря днес? Аз работя, специализирах се по-тясно, добре напълно право това, което каза за многото смяна на професии, смяна на кариери. В момента се занимавам с част специализиран в областта на мобилната електроника. И искам да ви разкажа една история за това, за какво ние работим и как се опитваме да направим света, който ще защитаем за вас, малко по-добър. Не вярвам ние. Когато разбрах това ще е историята, реших да ползвам Джокер, помощ
сина ми, който е гимназист. Попитах го, той се казва Герасим, попитах го, Геро, какво е интересно един така скучен човек като мен да разкаже на хора като вас. Отговорът му беше, разкарай ми с главата, в момента слагам бомба в топлинната зона. Не ми помогна по начина, по който очаквах, но всъщност тази идея за какво искам да се говоря днес. Аз искам да го кажа за реалността. Нашите поколения и хората, които сега виждате горе-долу на моята възраст, сме малко по-скучни, защото ние живеем в този свят, който е изявен, съществува. И в него има шофьори на определени марки автомобили, които знаят как да се случва така, че кой шофьор се купира марка на автомобил, марка на автомобил намира кой шофьор, но заради това през следващите 20 минути, докато аз говоря, да се случи нещо, което държа да ви говоря, да може да се случи начин. На територията на Европейския съюз 36 човека ще пострадат сериозно следствие на някакъв такъв на вакцина. На територията на света това ще бъде нашо ядеше. Катастрофите, което се случва на глобален една статистика, която е проведена в Штатите, но вярвам, че е актуална на много други градуси. По-голяма част от причините са шофьорски. Ние хората не сме съвършени. Само да питам, чува ли си там отзад добре? Да. На хората места? Може да говориш ето причините малко по детайли, за да опитам да ви убедя, че наистина ние като шофьори имаме много да работим върху своето поведение на пътя. Статистиките са нещо бездушно, но мога да ви покажа вашите съграждани. Един малък мъж, който много харесваме, на който се възхищава, който е моят вдъхновение и всеки работен ден, когато проверявам качеството на това, което предавам, аз мисля за него. По-трудната част от живота му започна скоро и тя е заради автомобилна. Опитах българската версия на изкуствения интелект, какво трябва да се направи за намаляне. Изписал съм тук нещата, няма да ги прочита, само искам да отбележа, че някои от нещата не са в нашата метода. Колкото и да ми се иска, магистрала Хемус чакам 40 години. Не съм сигурен, че ще се случи. И това е извън наш контрол. Но ние като софтуерни инженери, като програмисти, може да се погрижим нещата, които са в наш контрол, да направят света ни малко по-добре. Кои са водещите иновации в областта на автомобилната електроника? Алтернативните горива на автомобили за движване от електричество или клетки, свързаност между устройства, между автомобили, нещо, което според мен вие вече ползвате, споделено пътуване и това, за което аз ще ви говоря повече днес, автономно шофиране. Тук съм сигурен, че има различни гледни точки по темата. Има хора, които го отвърдят с цяло. Имам колеги инженери, които са много крайни в мнението си. Те казват, на хората трябва да се забрани да шофират. Имам и това. Не искам да ви убеждавам нито в едното, нито в другото. Искам да ви споделя какво аз знам. Тези автомобили идват заради реални проблеми. Има реални проблеми. Например, хората в това положение нямат тази свобода. Ако вие сте родител, трябва да шофирате в голям град, в един момент си давате средни шум по 3 часа и половина на ден, вие шофиране, време, в което вие не сте продуктивни, нито си почивате, нито работите. Любимата ми причина да внедрим тази технология. Обичам да креатира, защото е богатство и други печета, но след това не във всеки град има един драйв. Много удобно да имам копче, с което да кажем автомобила си, да караме вкъщи, може на дивана. Автомобила да кара да вкъщи. Ако имам касети не за началото, може да си върна на
от вас може да е изненадан, преди 100 години асансьорите са били с оператор. Да, имало е човек, който ги обслужва. В момента имаме зададеност, че ние натискаме едно копче и автоматизирано се случва това, което ние искаме. Но преди това не е било така. Не знам за вас, но аз поне мисля, че няма сериозна причина да има сега операторите асансьори, въпреки че има на някакви места, като туристическа атракция. Освен, може би, когато ако операторите изглеждат така, както се изглеждали през 1948 година в редакцията на списание Тайм. Не виждам друга причина да ползвам оператори на асансьори. Може би не знаете, последните 10 години Airbus направи покри сертификат за напълно автономен полет. Автономно излитане, излитането на пилотите, автономен полет, автономно приземяване. Нещо повече, по големите летища в Европа, на Хитроу със сигурност е така, има още някакви летища, в които това е така. При влошени метеорологични условия е забранено самолета да се приземява от пилот. Приземяват се само на автопилот. Как шофьорът взима решение? Възприема. Той знае докъде трябва да стигне, т.е. планира следващото действие, тя, което е безопасно, извършва реакция. Как ние проектираме нашите подсистеми? По същия начин. Поставяме си за цел на този момент в радиус от 70 метра от автомобила да знаем какви предмети има, с каква скорост се движат, какъв обем вземат, какво представляват, какъв риск представляват. Това е постигната цел. С времето, с развитието на технологиите, ние ще разширяваме този радиус. Как постигаме възприятието? Чрез сензори. Комбинация от сензори. Един по един. Аз съм виждал в някои от вашите училища как програмирате на Arduino, използвате звукови сензори. Ние също ги използваме. Основното приложение е да помага при паркиране. Ползваме ги при паркиране заради скоростта на звука. Разлика между скоростта на звука, който ползват звуковите сензори и скоростта на светлината, който ползват радарите, е около 800 000 пъти. Това не ни позволява да ползваме ултразвук за движение. Важен процент на възприятието на GPS сигнал. Като технология е доста лесна за обяснение. Сигурен съм, че всички от вас са много добри в математика и няма да е трудно да разберете какво означава от 3 точки от космоса да получите сигнал в един приемник. Сигнал, който ви казва локация на сателита и точно синхронизиран часовник. Синхронизиран с контролера, който приема. Тоест, ако си представите в космоса 3 тела, които знаем на какво разстояние са, защото вие можете да измерите за какво време е късина при вас сигнала. По формула S е равно на ВПТ, вие всъщност имате повърхностните, върху които евентуално се намира вашия автомобил. Тук мога да ви оставя за домашна работа, да прецените колко са добивните точки на 3 върху един наследие. Разбира се, това не е напълно достатъчно, защото, примерно, когато сме в тунел, ние не можем да получим GPS сигнал, тогава да идват инерционните навигационни системи. На тях не трябва периодично да бъдат захранвани с GPS сигнал. След това на база на измерни карти успяват да си намерят точно локацията на картата. Тези карти включват и информация за наклона на ръце и други важни медицини. Комбинацията от двата сенсора дава много добра представа къде се намери. Термални камери. Може би не знаете, но законодателно ние имаме ограничение през нощно време да осветяваме насрещното платно. Тоест, само до различни държави различно, в този случай съм избрал от щатите, 30 метра можем да осветяваме. Това означава, че на левия тротуар ние нямаме представа какъв предмет или живо същество стои. Посредством термалните камери този проблем е решим не просто за 30 метра, за над 100 метра.
инвестиционни модули, проблем, една технология, с която може да се реши проблем с верижни катастрофи. Просто когато първият автомобил види проблем, може да изпрати радио сигнал към всички останали. Лидари. Възможността с лазер да сканираме повърхността. Това технология е толкова добро, защото космоса се сканират обекти на Земята, толкова голямо разстояние. Много са добри за разпознаване на обекти. Има една особеност, те понякога в някои автомобили изглеждат като вулкани на Велика, в други са вградени. Различните производители предпочитат различни подходи. Моето любимо устройство за възприятие, в което работи последните 3 години, радарите не са толкова добри в разпознаване на обекти, въпреки че съвременните радари вече разпознават 5-6 обекта, 5-6 различни видове обекти, но са изключително добри и незаменими в възможността да измерват скорости на различни обекти. Тези ваши, които са се занимавали с програмиране, вие може да знаят, че когато имате карта с обекти, чиято траектория познавате, не е много трудно да предотвратите потенциални колизии. Микрофони. Ако обичате като мен да си слушате силна музика в колата, това да ви помогнат да ви напомнят за сирена, също помага при различаване на силата на пътя. Околната среда влияе, поради това ние групираме сигналите от различните сензори. Тоест не взимаме информацията само от един сензор за даденост, защото различни влияния могат да повлияят негативно на някакво тях. Разпознаването на обекти, тук намесваме отново темата за обучаване на машини и за изкуствен интелект. Да, големите критици на идеята за автономно шофиране може би ще ни атакуват именно тук, че това не е 100% точно, като поравни с статистиката. Но тези алгоритми прозряват все повече и повече. Разпознаване на обекти. Знаем в България какви са пътищата, наситани сме в тях, блокове сенсор, но дори на ниво хоби електроника, ако се занимава с програмиране на Raspberry, вероятно сте ползвали open source библиотеки, които решават този проблем. Много са добри. Да, си много различни. Планирането. Когато имаме една много добра картина, можем да обучим автомобила с предварително зададени стратегии. Те са крайен брой, но с времето стават все повече. Реакция. Аз мисля, че когато започне една маневра, трябва да бъде внимателен през цялото време. Компютъра може да вземе много по-навременни и на място действия, степените на автономност. Когато говорим за автономно шофиране, имаме различни степени на автономност. Институт по стандартизация е дефинирал 6 различни степени, 0 до 5. При 0 нямаме автоматизация, при 1 имаме частична, например, адаптив протокол, ще го ползваме, може така да си починете шофирането. На второ ниво можете да не управлявате автомобила, просто да внимавате за него, на реакцията му. На трето ниво, вече миналата година, BMW спуснаха решения, които поддържат трето ниво. От Daimler се хвалят, че цяла година няма нито един инцидент, който е впечатляващо. Четвърто ниво е когато средата, която автомобила се движи, е позната 2019 година. Фирмата, когато аз работя в Bosch, съвместно с Daimler, сертифицираха решение за ниво 4 на автономност. Това позволява, когато имате паркинги, да автомобила ви да си намери мястото сам. Има статистики в големи европейски проверки, от които 30% от автомобилите в центровете на градовете търсят място на паркиране. Това решава този проблем. Трето ниво, вярвам, че ще го доживея. Не съм сигурен кое ще е първи. Трябва хемос или пето ниво на автономност. Но вярвам, че ще се случи и при нас. Тези неща, за които говоря, не са бъдеще. Огромна част от тях вече са настоящи.
От години в мините Рио-Тинто има машини, които влизат без шофьор. Заради токсичността на въздухоталните изрази, това, че пътищата не са асфалтирани. Пристанище Гьотеборг, един от продуктите, за които и аз имам сигурен принос, камионче, който си кара без шофьор по строго определен маршрут. Товарят се го, консултира в логистичния център, разтоварва се, обратно се връща. Между Сан Антонио има построена лента. Там държавата реагира адекватно и покрива лента само за автономни камиони. Случая там е, че много често има огромни обеми, които трябва да бъдат движени. И в така наречените констелации от камиони пускат първия камион с шофьор, всички останали без шофьори могат да се движат по тази лента. Според мен това ще еволюира и ще има пълни колективи без шофьори. В Азия първо започнаха като проект за обслужване на туристи, но вече е част от ежедневието. Малки автобусчета без шофьор. Моят приятел скоро се върна от Сан Франциско, дъщеря му работи в Google, той ходи на нейната сватба и успя да ми заснеме клипче. Всъщност казва, че е видял поне 3 години в една от тези системи, в което автомобила се движи без шофьор, а Google насърчават служителите си да ползват такива автомобили. И просто клипчето казва, че как да се возят само децата, които едното си играе на игра, другото вероятно се пришли на нещата. Искам да се върна отново на тази статистика и да ви кажа, че наистина това е проблем. Знам, че когато играем компютърни игри, имаме право на грешки. Грешките са малко по-сериозни. И аз вярвам, че ние да принасяме сериозно за това, огромна част от тези проблеми да бъдат разрешени. И ако за някои разликата между 35 случая в Европа, които ще се случат, и 32 не е голяма, на тези точка на математиката това са няколко си процента, но нека си спомним, че тези проценти стоят хора, които харесваме, обичаме, възхищаваме се на тях и по-добре да продължат живота си. Която ще ви разкаже за това какво е важно, за да сте добри професионалисти. Здравейте от мен, Катя Великова съм аз. Образование съм първо икономист, после психолог, също финанси в Американския университет. Доста подобни неща. От 30 години всъщност вече трудов стаж имам в IT сферата. Преди 4 години, от 18 години управлявам собствени бизнеси, реално. И преди 4 години създадох Code Academy, където подготвям хора малко по-големи от вас да започнат работа като програмисти. Но това, за което всъщност днес искам малко повече да ви разкажа за това как да опознаем себе си. Как да намерим нещо, което отговаря на нас като същност и да се реализираме в тази насока. Защото моето вътрешно убеждение е, че успешните компании, успешните хора са хората, които са щастливи с това, което правят. И всъщност фокуса да познаваме себе си и да правим нещата, за които сме много добри, е изключително важно. Преди да започнем, искам да ви попитам колко от вас всъщност са решили какво искат да учат като следващата стъпка, какво искат да работят. Не ръка. Колко? Добре, по една трета от вас. Надявам се след тази среща малко повече от вас да имат идея какво биха искали да работят или поне да направят следващите стъпки, които да им помогнат да намерят това, което искат да работят. Другият въпрос към вас е колко от вас всъщност могат в момента да кажат от какво наистина ги бива. Кое е 3 неща, които вие знаете, че сте много добри и ви карат да се чувствате добре. Така? Добре, малко
Защо е важно всъщност да познаваме силните си страни? Силните страни означават, че това, което правим, на нас ни носи удоволствие, ние го правим с лекота, то ни идва естествено, то ни зарежда с енергия, то ни кара да се чувстваме много добре и много живи. Работата, както чухте от колегите, е нещо, което отнема много голяма част реално от нашия буден съзнателен живот. И затова е изключително важно това, което изберем да работим, дори да се преквалифицираме няколко пъти, което вече и за мен е факт. Аз съм сменила много професии, така че няма да е само за вас. Е много важно то да отговаря на нашата истинска вътрешна същност. То да е нашето нещо и то да ни прави щастливи. Иначе ще сме трябва да ходя на работа ужасно, което за нито един от нас. Какво всъщност означава това, как да разберем кои са тези наши силни страни? Обикновено силните страни ние ги изявяваме още в ранното си детство. Може да се замислите и като съвсем малки деца на какво сте играли. Дали сте обичали да играете в групичка с другите или по-скоро сте седели отстрани, сте ги наблюдавали, сте анализирали ситуацията? Дали сте обичали да свирите на инструменти, дали сте обичали да редите разни неща, дали сте обичали да играете с лего и да създавате нещо ново? Всичко това са вашите силни страни и ако се върнете назад и помислите, съм сигурна, че ще можете да ги. Друго много характерно за това какво е наша силна страна е, че когато ние правим това нещо, ние се чувстваме истински. Това сме ние. Това е нашата същност. Няма нужда да се насилваме. Ако се чувствате живи, когато говорите на много хора, когато презентирате и когато забавлявате някой, значи вие сте добри комуникатори и обичате този тип дейности. Но напротив, това за вас е мъчение, значи това не сте. Но вие се чувствате добре, когато седите и си пишете нещо и се анализирате, това сте вие. И най-сигурният начин да прецените дали нещо е ваша силна страна е енергията. Когато правим нещо, което е наша силна страна в живота, ние сме особено енергизирани. Ние се чувстваме много добре, ние сме заредени, можем да го правим и още, и още, и още, и времето минава, без въобще да усетим какво се случва. Това естествено води до това да сме много по-продуктивни, да сме много по-добри в тази област, да станем естествено добри професионалисти, защото за нас това не е усилие. Това на нас не носи удоволствие и ние сме склонни да инвестираме още и още време в тази дейност. Тук съм ви извадила няколко примера всъщност за това какво може да търсите като силни страни. Естествено има още много. Това са само примери. Всяко от тези неща се го представяте като плъзгачи. Ние в крайна сметка имаме в себе си всички от тези силни страни, просто при някои те са изключително изявени и ние трябва да търсим това, което е най-изявено. Комуникацията. Дали обичате да общувате с други хора или напротив това ви изморява и предпочитате да си починете малко след това. Дали обичате да организирате или не? Дали обичате да влизате в детайли или напротив, обичате да виждате и голямата картина? Дали сте последователни, дали сте упорити, дали умеете да поемате отговорност и да водите или напротив предпочитате да ви дават инструкции да следвате? Няма хубави или лоши добри страни и всеки човек е различен. Важното е да намерите вашите силни страни и да направите така, че кариерното ви развитие или това, което правите, да отговаря на вашите силни страни. Вие видяхте, показаха ви и колегите, че Доби имаше, че трябва да имате аналитичност, че трябва да можете да гледате голямата картина, за да сте дизайнери на игри. Най-вероятно трябва да имате и последователност и креативност. Но можете ли да сте мениджър с тези силни страни? Ако не обичате да работите с хора и не поемате отговорност, по-добре не. Бъдете много добър в това, което правите. Не отивайте в нещо, което ще ви кара да се чувствате зле. Според вас, какъв процент от хората реално не знаят кои са техните силни страни?
хора. Всъщност нямам идея кои са техните силни. Тук съм извадила няколко теста, които можете да направите като първа стъпка всъщност, за да видите ориентировъчно кои са вашите силни страни. Ще ви изпратим след това линкове, ако имате желание да ги пробвате, но това са световни, естествени, реално персоналите анализи се правят с тяхното кандидатстване за работа. И това е начин също да стигнете до това, кое е ваша силна страна. Друг начин е да видите също близки хора, които много добре ви познават и могат да ви дадат обратна връзка, кое според тях наистина ви се отдава. Да търсите в себе си, да анализирате кое е вашето нещо. И последния и може би най-надежден начин е да се обърнете към кариерни консултанти. Има вече доста колеги, които можете да отидете, ще ви направят тестове, ще направят интервюта с вас и ще ви дадат списък всъщност с подходящи професии, сред които можете да избирате. Говорим малко за силните ни страни. Според вас какво друго е важно, за да сме добри в професията си? Образование, т.е. знания, друго. Постоянство, точно така. И интерес. Всички тези неща са важни. Т.е. трябва да имаме знания и умения, но всъщност за мен едно от най-важните неща е да имаме навици. Навици, които да ни помагат да изграждаме тези знания и умения. Според вас какво е навика? Нещо, което правиш неосъзнато. Точно така. Навика е нещо, което ние правим дори без да се замислим. Сутрин, като станете от леглото, вие не си мислите, сега трябва да си измъдна левия крак, да смъдна долу, десния крак, да смътина тялото, да месте краката, докато отидат в банята. Не, вие знаете, че трябва да станете, да отидете, да си измиете зъбите или там каквато ви е сутрешната процедура. Какво е важно всъщност за навиците? Навиците сме ние. Ние от сутрин до вечер имаме такива автоматични режими, които правим без въобще да мислим за тях. И резултата, който получаваме, всъщност е плода на тези наши автоматични действия. Но ако имаме цел, примерно да станем най-добрия девелопър на игри или най-добрия, не знам, предприемач, или каквато и да е мечтата, това, което е важно да анализираме е кои са навиците, които ще ни помогнат да стигнем до там, кои са навиците, които ни пречат да стигнем до там и реално да променим тези, които ни пречат. Как се изгражда един навик според вас? Или знание, или умение да правим нещо, независимо дали то е да играете баскетбол, тенис, да програмирате или да учите чужд език. Казвайте направо. Постоянство. Постоянство и с повторение, но аз сега ще ви разкажа малко повече какво се случва в главите ни, реално. Това е нашия мозък. Предполагам, че вие сте го виждали. И всъщност нашите автоматични знания, дали те са процедурни, т.е. нещо, което знаем как да правим и не мислим за него, или са фактологически, дати, имена, данни, всичко е помним, те слизат реално в малко по-ниската част на нашия мозък и ние ги управляваме от там. Тази част тук отговаря за автоматичната работа на тялото. Дишане, сърцебиене, координация на движенията, средната част е лимбичната система, която отговаря за емоциите. Това е съвсем друга тема, но емоциите ни са изключително важни и реално виждате колко по-близко са те до нашите първични реакции, колко по-бързо реагираме на емоции. Защо мозъка прави това? Защо всъщност нещата, които вече са дълбоко вкоренени в нас като знания и умения, слизат надолу? Защото мозъка е много скъпа машина. Мозъка ни коства 30% от енергията, която консумираме. И тялото всъщност има начин да съхрани енергията си с различни процедури.
знание, нещо, което за първи път срещаме, за първи път учим. Не знам, сигурно сте се учили всички да играете тенис, да играете баскетбол. Знаете колко е трудно в началото и как не можете да оцелите топката, как не знаете какво е точно движението. Защото какво се случва при нас? Фронталният лоб, който говори всъщност за планирането и прогнозирането и планирането на бъдещето, както каза и Добри, започва да планира, координира с тази част горе, която е в лилавичко розово, която отговаря за движенията и за сензорите, и изпращат сигнал към мускули. И това отнема време. И вие нямате свързаност, която да направи това движение. Нямате знанието как това нещо да може да бъде направено. Как всъщност трупаме тези знания? Знаете, че, или предполагам, че знаете, че пети клас беше, че мозъкът се състои от отделни клетки, които се наричат неврони. Тези клетки са свързани помежду си и си предават информация. Всеки неврон има точно един израстък, да го наречем, който е аксона, който служи за предаване на информация към другите неврони и много дендрити, които реално служат за приемане на информация от другите неврони. Всеки неврон има към 7500 връзки към другите неврони. Но реално, как става предаването на информация в мозъка? И въобще до нервните тъщи. С енергия. Това са енергийни сигнали, положително заредени иони, които мозъка също пуска в клетките. И чрез химически вещества, които се наричат невротрансмитери. Реално невроните не се допират един до друг в нашата нервна система на повечето места, но в мозъка със сигурност. Има много малко пространство между тях. И всъщност, когато положително заредения електрически сигнал наближи края на предаващия неврон, в това малко пространство се освобождават невротрансмитерите и приемащия неврон има рецептори, чрез които реално отваря вратите на неврона и пуска положително заредени иони. И по този начин сигнала върви през нашата нервна система. Какво се случва, когато ние за първи път използваме дадена връзка между тези неврони? Ние имаме малко невротрансмитери, имаме малко рецептори и сигнала минава изключително трудно, изключително бавно. Обаче ние сме упорити и продължаваме. Аз ще се науча да удрям тая топка на тениса или ще се науча на тая дума на езика или ще се науча да програмирам. Започваме да използваме този нервен път още и още. И какво се случва реално физически в нашите мозъци? Става по-лесно, защото на първа стъпка предаващия неврон започва да образува повече невротрансмитери. Приемащия неврон започва да развива повече рецептори. И реално отваря повече врати, положителни иони влизат в много по-голямо количество и сигнала се предава много по-бързо. Но това е само една стъпка. На следващата стъпка невроните започват да правят много повече връзки помежду си. Това е връзки между неврони, които не сме ползвали. Това е когато започнем да учим. Виждате колко много всъщност нови синапси, нови контакти между самия аксон и дендритите започваме да развиваме чисто физически. Ако продължим да използваме тези пътища, тук идват още неврони и още нервни клетки. Тези малки пътечки, които едва сме направили, всъщност се превръщат в голям път междуградски. Ние продължаваме да използваме тези пътища, те се превръщат в магистрали. И освен всичко друго, те всъщност влизат вече в по-дълбоките нива на мозъка, където казахме, че са какво? Нашите автоматични режими. И за нас става много по-лесно да използваме тези знания. И тези знания имате предвид, че това е абсолютно всичко, което знаете. И как да се движите, и данните, които имате, и мислите, които вървите непрекъснато през главите си, настройките, които имате към света, дали вярвате, че нещо е такова или не. Всичко се оформя по този начин и реално е връзки, електрически и химични сигнали, които върват в нашия мозък. Виждате на колко много нива всъщност трябва да се изградят тези връзки, за да можем да започнем ние наистина да знаем нещо
и да го правим бързо. И то да стане наш автоматичен режим. И затова навиците се сменят между 20 до 90 дни, може и година. Знанията се трупат също толкова бавно. И отначало ни е много трудно, ние се чувстваме много изморени. Защо? Защото мозъка ни всъщност физически се променя. И тази промяна отнема страшно много енергия. Тук ви бях приготвила едно клипче, което после ще ви пусна, защото сега няма да успеем. Само няколко неща, какво ни помага да учим по-бързо. Едно от нещата, предполагам, че се сещате вече, колко сме ние фокусирани точно в това, което правим. Ако ние сме фокусирани тук и сега, всъщност тези връзки се изграждат много, много по-бързо. Колкото повече повтаряме и практикуваме дадено нещо, толкова повече затвърждаваме и изграждаме тези връзки в мозъка си. Много важно е да спим между различните опити и различните повторения на това знание или умение, защото това е времето, когато мозъкът пренарежда връзките, които изградим. Положителните емоции също помагат изключително много, да не кажа, че ако сте само в страх, въобще не може да учите. Или само в агресия. Начинът, по който ние сме устроени като човешки същества да приемаме информация, ако се замислите, писмеността е сравнително скоро. Начинът, по който ние реално възприемаме, е чрез разкази на истории, разкази на преживявания. Колкото повече емоции има, толкова по-добре. Ако успеете всяка суха материя да се навършите като разказ, да се представите по този начин, ще е много по-лесно. Другото, което ние помним по принцип е къде и кое е разположено, защото нашата основна цел е това каква да запомним, къде има храна, къде има убежище, къде има зверове, от които трябва да се пазим. Мозъкът ни все още работи по този начин. Това е изключително важно, това мнемоника техника, всъщност запомняне. Ако искате да помните последователност, представете си, да речем, мебелите вкъщи, спалнята, леглото, матата, гардеробът. Върху всяка от тези мебел може да си представите последователно това, което трябва да запомните там. Движението е изключително важно, за да работи мозъка ни. Ние сме същества, които са създадени да се движат. Така че само седене на едно място не ни помага да сме по-добри. Трябва да има движение. И асоциацията с нещо познато съм ви сложила също. Колкото повече използваме вече създадени връзки, толкова по-бързо правим нови такива. Вие, предполагам, всички сте се занимавали с програмиране, знаете какво е типове и променливи. Няма да ви е трудно, но ако на някой, който не разбира, му кажа, типа всъщност определя какъв тип данни може да съхраняваме в променливата, ще какво? Типове променливи данни. Но ако ви кажа, че типа е като кутия, в която всъщност ако е пластмасно, можем да сложим нещо течно, ако е решетка, можем да сложим големи предмети, ако е картон, можем да сложим всичко сухо. Вие започвате да изграждате връзка с нещо познато и да наслагвате на него. Така че това също помага да помним и да учим. менеджер
което е интересно за мен, свързано с текущата презентация на Европа, е, че абсолютно цялата си кариера съм изкарал по различни стартъпи и познавам доста близко предприемачеството. Участвал съм в два екзита, в единия като shareholder и co-founder. Имал съм мой стартъп, който е ферма, така че оттам съм минал. И съответно, сега ще ви разкажа малко повече това какво представлява, какво значи да бъдеш предприемач и какви са качествата, които трябва да има един предприемач, защото тази дума малко се изкриви последните 10-15 години и малко си промени значението и съответно има много различни мнения. Някои хора казват, че трябва да си креативен, да си добър лидер, да си добър менеджер, да си екстровертен, да си добър презентатор или от друга страна да си инженер и да си много силен технически. За да стигнем до отговора на този въпрос и да стигнем до някаква крайна дефиниция, това, което аз съм направил е да ви покажа няколко, така да се каже, успешни предприемачи и накрая да поговорим просто какви са общите черти между тези хора, които в момента ще ви покажа, за да стигнем до отговора на това какво е да се предприемач. Първият човек, който ще ви покажа, мисля, че абсолютно всички го познават в момента, чичови Елън Мъск, който е, така да се каже, синонима за предприемачи, може би един от най-известните предприемачи. При него, каква е неговата пътека? Истината е, че първият му успешен екзит се нарича Zip2. Само за хората, защото може би не всички знаят какво е екзит. Екзит е когато създадеш компания, по какъв начин излизаш от нея. Обикновено това е свързано с продажба на съответната компания и взимане на много пари. Първият му екзит е Zip2 за 307 милиона, като това го прави на 24 годишна възраст. Zip2 е софтуер за City Guide, казано сайт, в който ти казва, че е много яко да посетиш статуята на водата и тя е 5 светичкото място, което можеш да посетиш. При него, както казах, първият екзит е на 24 години, доста рано се постига първи успех. Завършил е приложна физика и наука на материали. При него, как той постига успеха си, чрез комбинация на теоретични познания за технологии и тяхната практична апликация. Следващия, всички го познават, сега не знам, вие не ползвате толкова много Facebook, по-скоро Instagram, TikTok и така нататък, но при всички положения го познавате. Марк Зукърбърг, Facebook, неговия първи успех е 20 години, т.е. той създава малко по-възрастен от вас Facebook. Какво е завършил, какво е учил? Учи в Харвард, психология и компютърни науки, което е доста интересна комбинация. Резултатът е това свързано с това, което е учил. Той е един от неговата бекграунд, че той е, така да се каже, бил доста богато дете и може да се позволи да влезе и да учи в Харвард. Следващият човек, който тук може би ще знае добри малко, е Йорген Уатсън. Най-вероятно не знаете кой е. Той е създал Stillfront. Това е юникорн, който се занимава с игри. Понеже може би не знаете Unicorn какво е. Unicorn е компания, чието valuation, т.е. тя струва минимум $1 милиард. Интересното при него е, че той никога през живота си не е бил геймър, не се е занимавал с игри и не разбира от игри. Той е финансист по професия, просто
има съответно бекграунд в индустриално инженерство, което пак няма абсолютно нищо общо с игри. Той вижда възможност, вижда, че гейминг пазар е сегментиран, буквално тегли заедно банката и започва да обединява компании, които се занимават с игри. Той на 46 години започва да го прави това, преди това не е бил успешен предприемач, не е имал нищо, както виждате, е доста по-възрастен. Останалите е съвсем различен профил, занимава се съвсем различно нещо. Следващия е Ян Кун. Той създава WhatsApp на 33 години. Характерното за него е, че той е доста беден имигрант от Киев, който просто иска да си реши негов проблем, защото абсолютно всички комуникационни апликейшни преди това, включително Skype, ICQ във време имаше, най-вероятно, защото сте го чували, но те не са достатъчно сигурни, а той иска да има сигурна комуникация, тъй като идва от Украйна, където точно тогава си имаше проблеми с нас. Той е съвсем различен бекграунд. Завършил и той и се занимавал с компютърни мрежи, но за разлика от Зукърбърг, много от останалите, той е с съвсем беден бекграунд. Хауърд Шулц, Starbucks, първият успех на 33 години, като при него е доста интересно. Той преди да стане предприемач, той е работил в Starbucks, видява потенциала на Starbucks, защото когато Starbucks е бил едно дека планета и е бил селс директор на Starbucks. И в крайна сметка той вижда потенциала, тегли заем и купува компанията, в която работи и съответно прави една от най-известните разпознаваеми марки в света. Неговия бекграунд, той няма абсолютно никакъв инженерен бекграунд, няма файнанс бекграунд, той е селс и бизнес девелопмент човек. И последният човек, който ще ви покажа, за който ще говоря, е Ерик Йоан. Zoom, видеоконференции, първи му успех на 41 години, което пак виждате е доста по-голяма възраст от всички останали. Той се е занимавал и си е бил програмист преди това. Той е работил в Microsoft, работил по тяхната видеоконференция система и страшно много се дразни, защото е била бавна и първа, решил да си направи негова видеоконференция система, която в крайна сметка достига успеха. Предполагам, че може би за разлика от другите неща всички използвате Zoom и сте използвали Zoom. Така, само с няколко думи какво общо между тези хора. Истината е, че няма почти нищо общо. Те в различни държави, с различни бекграунди, учили с различни неща, имат различни силни страни, както преди малко Катя каза, познавайте силните си страни. Те са заложени на силните си страни, които са били абсолютно разнообразни и са постигнали всичките успех, като са решили проблем, който в един или друг момент ги е дразнил. Те са видяли възможност и са решили да действат по тази възможност и да решат проблема, който ги е дразнил. Тоест, при тях, при всички предприемачи, общото нещо е, че те виждат проблем, т.е. това нещо не дразни и мислят и успяват да измислят решение да решат този проблем. Понякога това решение е добро и работи от първия път, в повечето случаи това решение не работи, те не се отказват да пробват пак и се опитват да решат много проблема по нов начин. Тоест, силното при тях е, че те действат и се опитват да продължат да търсят ново решение да решат проблема. И като помощ започват да правят пари от съответното решение. Това за мен е доста важно и се опитвам доста да го подчертая, защото в момента думичката предприемач е изключително свързана с правенето на пари. Самата думичка предприемач, даже вчера по пътя с Добри имахме тази дискусия,
Думичката предприемач идва от френски, което е entreprender. Това с моя чист френски, аз като видим франкофон, сигурно го произнасям правилно. Значи никой не може да ме поправи, но това отново там също значи предприемам. Тоест правя някакво действие. То не е свързано с пари. Предприемач значи просто предприемчив човек, който в момента, който види проблем, иска да го реши, за да му е по-добре на него, евентуално да е по-добре на семейството му, евентуално да е по-добре на обществото и по някакъв начин в крайен случай да промени и целия свят се прави това. Правенето на пари е нещо допълнително, което може в крайна сметка да се случи, може и не се случи. В момента е изключително популярно социалното предприемачество, при което хората в крайна сметка не го правят, за да изкарат пари, го правят, за да променят света, да го направят по-добро място. Така че един предприемач не е задължително да се фокусира по парите. Тоест, това е нещо, което е бонус, но не е задължително да го направят. Тук съм извадил една дефиниция, в крайна сметка, какво аз виждам като предприемач. Не мисля, че тя е толкова важна. Това, което е важно и ми се ще да се обърна към вас, е да бъдете предприемчиви и в момента, в който виждате проблем, да се опитвате да го решите. Както казах долу в първата лекция, бъдещето се гради постоянно и то е сега. И вие, ако решавате проблемите, които са в дневния живот, независимо дали това, примерно според вас е супер тъпо да имате хартиени бележници, да се опитвате да измислите начин да нямате тия хартиени бележници, или е супер дразнещо нещо, което е вкъщи, вие се опитвате да го решите, в момента, в който вие предприемете някакво действие, вие ставате предприемач, помагате не само на себе си, а и на всички останали, защото в крайна сметка е много малък шанс само вие да сте го имали проблема. Така че призива към вас е, видите ли някакъв проблем, опитвайте се да го решите, със сигурност ще се почувствате по-добри, както повечето от тези хора, които показват, може и да изкарате някакви пари. И като последен слайд, това, което искам да споделя, е това, което се говоря за моят първи предприемачески експириенс, защото, както казвам, цялата ми кариера е била в стартъпи, но това, което си говоря за моя първи истински предприемачески експириенс е, когато станах студент, отидох в София в Техническия университет в общежитието и бях свикнал да играя много StarCraft, защото бях на вашата възраст и бях в средното си образование в Правец. Но в Техническия университет нямах пари да си плащам интернет, защото интернетът беше доста скъп и нямаше с кой да играя StarCraft. Затова потърсих и намерих един приятел, който разбираше от доста повече от мен от технически неща. Спазарих го да ми подкара Battle.net сервер на моя компютър. Пуснахме го в локалната мрежа в общежитието в Техническия университет, в който имаше 300 души. От тези 300 души се оказа, че 30 да играят StarCraft и съответно следващите 4 години играх безплатно StarCraft и включително не мога да кажа, че съм спечелил пари, но организирах на всеки 6 месеца турнир, който обикновено печелях, така че може би си добре, че съм изкарвал някакви пари от целият този експириенс. Така че това пак е пример. Ако имате проблем, решете го. Може да изкарате някакви пари, със сигурност в всички положения проблема ще е решен. Благодаря ви пак за това, че час и 15 минути си задържате вниманието. Сега предлагам, че има малко въпроси, да, май още малко време ще искам да ви задържа вниманието. Желая ви успех и да бъдете предприемчиви. Сега стремиме ход, но искам да поканя всичките лектори да дойдат тук на сцената.
за който той разказва, е легендарен. Това е легендарният трети блок в Техническия университет. И всъщност това е човека, който го е направил легендарен. Само благодаря, искам да ти кажа. Питайте, аз не знам дали осъзнавате, но за българско ниво тези хора тук са това, което гледате преди малко, което ще ви показва. Изключително успешни предприемачи, бизнесмени. Питайте каквото ви дойде на къла, за да вземете информация, която може да ви е полезна. Аз бих ги питала как минавате и се екзамените. Аз само да кажа, че защото съм ходил на много конференции и за много от тях, за разлика от вас, съм си плащал и винаги съм задавал въпроси, дори понякога да се тъпи, защото винаги гледната точка е била, че си плащаш за задаването на въпроси, защото иначе ще си загуби времето, понеже това нещо най-вероятно се стримва и може да го гледате онлайн. Така че винаги съм се възползвал от задаването на въпроси, не че искам да ни държите тук, защото тега, когато си ги сети от очите. Така че не държа много да ни задържате, просто ви казвам, че си е възможност, когато може да бъде. За навиците. За навиците аз мога да кажа, че съм доста недисциплиниран човек, който няма достатъчно навици. Тук малко фърнам камъни в градината на Карпия. Може би, за съжаление, добри най-вероятно същото нещо ще отговори, не знам дали ще успее да измисли някакви навици. За мен важните навици, истината е, че са в началото на деня, защото, сега не знам, от ученик и студент съм изключително трудно ми е да ставам рано и да ми тръгва мозъка и горе-долу, особено като си легнал и си играл 3-4 сутринта е много трудно до 12 да успееш някаква истинска работа да свършиш. Така че основните навици са ми фокусирани рано сутринта, защото те ми дават някакъв ритъм, разсънват ме и ме карат да започна работния процес. Навика, който мога да споделя и който изглежда малко еретичен, но бих препоръчал на всички е в момента, в който се събудиш леден душ на най-студеното водата, който изключително много те събужда, има много изследвания, дават супер много допамин и това е нещо, което ме покарва в работния ден и ми дава някакъв ритъм. За работни навици истината е, че в момента, в който станеш менеджер, е доста трудно да имаш навици, защото ежедневието става доста свързано. Микрофон ли да се опитам да говоря с учителския глас? Обикновено, когато сме имали такива представения и стане така, че учениците нещо се срамуват, не искат да задават въпроси, аз започвам да задавам някои въпроси, които те са ми задавали на мене, но сега ще започна с два въпроса конкретно към Дови, които идват от мен си. Говорейки за Империя онлайн, вие казахте, че трябва да сме 24/7 на разположение. Ако играта сгъне, трябва да има кой да го прави, изобщо не трябва да се допуска до там да се сгъне. Споменахте за, как да кажем, тежката лична саможертва на това да отидеш на плажа с телефона и лаптопа на хартията. Заслужава ли си това нещо? Защо и защо го правите? Аз като слушах тази история си казах, сега аз ако съм едно от тия клапета, аз ще съм плашал тук и ще кажа, тия тук иска да ме направят, нали, такъв човек. Аз кога ще си почивам, не стига, че в даскало постоянно на турмоза, домашни изпитвания, седя и уча до късно, не ми остава време да играя, не ми сега и на работа още от също. Какво правим? Да, благодаря за въпрос. Много на място е въпроса и аз за това казах.
човек, те и другите колеги също казаха по различни начини, защо е важно да правим това, което харесваме, това, което искаме да правим. Няма как да си добър в нещо, ако не го харесваш. Поради простата причина, че няма да се отдадеш на него. Аз съм, като карам колата, на мен ми се е случвало да отбия, карайки колата от пътя, да грабна тефтерчето и си напиша нещо, което ми е хрумно току-що за играта, за да не го забравя да постигна оттам. Това означава, че на мен мозъка ми във всеки един момент работи мисли как да надграда този продукт. Ако това ми е работата и задължението, в този момент ще си мисля как да си прекарам уикенда и въобще няма да ме интересува и гледа какво се случва. Така че, реално погледнато, за да можеш да правиш това, трябва да си отдаден. А за да си отдаден, трябва да го обичаш. Няма как да стане иначе. И това е ми съвети за бъдещето. Много е важно да идентифицирате всъщност какво сте добри, но не само какво обичате да правите. Мисля, че беше на Марк Твен, че ако правиш това, което обичаш, няма да имаш един работен ден в живота си. Империята не съм я гледал като работно място, тъй като е нещо, за което съм мислил постоянно и това е съвета, който сме давали на всички. Ако хората се изключат в 5:30 от работния процес, не са за нас. Да си намерят някаква друга работа, където можеш просто да отбиваш номера. За да си, когато си в бизнес, който е глобален, така ще го кажа. В Китай сигурно има 10 000 геймърски студия, може да са и 20 000. Това е конкуренция, срещу която си справяш. Ако ти не си отдаден, няма как да имаш, просто няма шанс за това нещо да се случи. Така че не трябва да плаши, а по-скоро трябва да е наясно какво се забъркаш. Тъй като иначе няма да можеш да се справиш. Въпроси? Ако някой няма въпрос, имам втори. Почнаха, право, свърших си работата. Здравейте и нашите глави, благодаря ви много за хубавите презентации. Аз съм Божидар Сотиров, мисля, че голяма част от това, което казахте, ви е доста полезно. Аз като един ученик в 11 клас, това, което ме интересува е съответно образованието. И забелязах, че и 4 ви споменахте, че сте завършили или в един, или някои от вас мисля, че имаха 2 университета. За това мога да предположа какво е мнението за университети, но все пак искам да попитам за в момента, сегашното време, сегашното развитие на технологии, изкуствен интелект и безкрайна информация, която можеш да намериш в интернет, какво е мнението за университетите и продължаването на образованието. Говорим образование, ме е интересно за университет, понеже е ясно, че човек може да се образува по много начини. Конкретно за продължаването на образование след 12 клас. Заслужава ли се или не за това да станеш предприемач, или ако искаш да станеш програмист, дали, както някои от вас имаха хубави курсове, дали е достатъчно човек да се развие някакъв бизнес с някаква игра или с някакво положение и съответно, ако иска да работи някъде, да представи по-отворно, а не да представи грамота или сертификат от университет, какво дава там, не знам. Какво е мнението за университет? Благодаря. Тук предполагам, че всеки един от нас ще има мнение и ще иска да отговори. И честно казано, може би, ще са различни мненията, защото моето е малко по-крайно за университетите и еретично. Тук се надявам да няма много учители. Истината е, че в момента, от моя гледна точка, образованието е начинът, по който се дава в университетите, е доста устарял като концепция. И една от причините е, че за мен е много трудно на 18, след като завършиш средното си образование, където си получил някаква горе-долу стабилна база и можеш да започнеш да работиш, е много трудно да знаеш ти какво искаш да правиш. Вчера имаше някаква статистика, че, не знам, някой на масата каза, че има 30 000 души, които учат дигитален маркетинг в България. Дали ще има тази професия, дали ще има интерес, никой не знае. Не мога да кажа, със сигурност може да получиш образование и от други места, особено по начина, по който се преподава в българските университети, защото не е много различно дали ще ходиш на лекции, аз съм учил в технически, дали ще ходиш на лекции в технически или ще гледаш лекции на Coursera. Моят съвет, който
пак казвам си е лично мое мнение за всеки един човек е, в момента, в който завърши средното си образование, да се опитва да поработи, най-малкото да знае какво го влече, защото ти в момента, в който загубиш 4 години в висше образование, и това не е твоето нещо, нали, както казва Катя, защото много малко хора си намерили пътя на тази възраст. Да сме честни, е доста голяма загуба на време и то в едни доста важни години, в които може да учиш много неща. Така че ще бъда по-тактичен, няма да си кажа мнението за университетите и за образованието. Това, което ще кажа, бих посъветвал всеки да поработи малко това, което смята, че иска да работи, да види дали му харесва и тогава да записва висше образование в съответната сфера. Да. Най-рядко се просто беше значи не го слушате Тихомир. Тихомир има магистратура от най-добрия университет в Европа. На 35 изкарах. Да, бе, ясно, ама. Така че висше образование трябва да имате, въобще нямате никакво съмнение. Но не разчитате на него, ще даде знаете, които са ви необходими. Това са две различни неща. Висшето образование е среда. Когато завършите гимназията, проблема, ако тръгнете да работите и да започнете да учите, ще може да губите навика да учите. Често казвам, много се съвещавам, че се мотивира на 35. Аз ми малко трудно се мотивира в момента на 46. Да седна да уча в университета. По принцип е било хубаво. Просто на 20 учиш по един начин, на 30 по друг, на 40 по съвсем трети. Така че реално моята теза е бъдете в университет, но паралелно с това работете. Това не са две, това не се случи тия две неща. Трябва да се правят и двете добре. Така че университет е среда, където се заобиколите с среднодобни, които искат да се развиват през живота си, това е важно. За знания, интернет, самия аз съм съосновател на Академия за програмисти, Катя е основател и съосновател на Академия за програмисти. Очевидно вярваме в допълнителното обучение. Аз ще подкрепя тук Добри, важно е да учите. Има много голяма разлика между хората, които идват в академията и с висше образование, дори и само първите 2 години да са започнали, защото обикновено тогава е периода, в който започват и да искат да работят, и тези, които не са. И разликата е в мирогледа, ширината на познанията, скоростта, с която се учи и разбирането за нещата, как те се случват и се движат. За мен е невъзможно в днешно време без образование да направите успешна кариера. Абсолютно невъзможно. Тези тук са имали бекграунд, който ние нямаме. И среда, която ние нямаме. Аз пробвам. Искам да ви кажа, убедена, че младите хора не трябва образование, започнат бизнес и вървят. И се върнах и си доучих. И учих много и продължих на 40 да уча. И продължавам да уча и сигурно ще започна и докторантура, защото това е нещо, което всъщност много ви разширява кръгозора и го прави в един много систематизиран начин и изисква от вас в тия срокове ви да поемете определено количество информация, което вие иначе сами няма да направите. И за мен това е основната, освен средата, основната добавена стойност на университета. Аз разгледах въпроса като един общ въпрос за българските университети и един подвъпрос, който гласеше дали си струва човек да опита първо с бизнес, къде да запише университет. Ще започна първо с отговора на подвъпроса, като използвам нещо, което съм прочел от биография и книга с биологични данни на Ричард Брансън. Знаех се, че Тихомир да го е включил, просто това времето е ограничено. Когато той казал на своя учител в колежа, че ще напусне, учителя му е казал, че ще станеш или затворник, или милионер. Браво, учител. Да се върна на по-общия въпрос за образованието. Тук ще ви кажа така, както да разбирам, така че рискувам да изучите училието. Не се случва с достатъчно добра степен и скорост зависването между бизнеса и образованието. И университет. Случва се,
не е малка степен, благодарение на ентусиазъм и усилия на много хора, но не на скоростта, на която не се иска. И тук казвам, че ние сме ли длъжници, ние като поколение, защото нищо не е пречило на мен, като завършил университет, да отида при преподавателите си и да кажа, вижте, това не ми харесваше. Нека да променим заедно. Това е много добро. Младежи, понеже не го осъзнаят, но явно заради залата, понеже сте под наклон, акустиката е такава, че аз виждам, че доста от вас внимават, но тези, които не внимават, си бърборят и чуваме тук отпред страшно много. И не е много готово. Така че ще ви помоля бърборенето после. Здравейте, благодаря за тези интересни лекции. Да ми поръчате книги, ако може. Това ми четете. Кои са ви любимите и какво се учите от тях? Благодаря. Имам причина аз да се преборя за микрофона да отговоря, защото когато водя интервюта в нашата фирма, първия въпрос, който задавам обикновено е коя е любимата ти книга. Мога да ви препоръчам книга, която вярвам, че ще ви въздейства и ще доведе до промяна в положителна посока, без значение дали избирате професия, свързана с това, което ние ви говорим или не. Thinking Fast and Slow се казва. Не знам дали е преведена на български. Thinking Fast and Slow на английски. Може би е преведена като мисленето на български. Бих ви я препоръчал. По-общо аз се опитах за навици, това исках да кажа, защото знам, че всички те четат много. Това е навик. Те живеем за четене и съвършенстване. Аз това, което чета в момента е Scaling Up, защото следващото нещо, което ме занимава е blueprint за скалиране на бизнеси, да може бързо и ефективно да ги правим в България, защото имаме много бизнеси, които започнат бизнеса до някъде и не могат да надминат себе си и бързо да растат. Иначе аз чета 6-7 години изключително само психология. Позитивна психология, ако може. Това е всичко, което ви попадне, но от автори, които се занимават с това, реално правят изследвания и са доктори. Да, ще го потвърда. Най-вероятно всички четем страшно много. Аз чета малък, много книги. Ако трябва да избера една книга любима, за въпроса, не знам как ще ми се развие кариерата, когато говоря на въпроса, че е любимата ми книга Властелина на пръстените. Която съм чел може би 6 или 7 пъти. Така че това ми е любимата книга, но всъщност съм чел страшно много. Последната година и половина съм прочел наистина неприлично количество книги за изкуствен интелект, тъй като в момента това е нещо, което променя света и се чувствам, че трябва да се информирам. Така че реално погледнато не мога да препоръчам. Аз за бизнес бих препоръчал една книга, тя не е преведена на български. The Hard Things About Hard Things. Това е книгата, която, ако аз бих писал книга за бизнес, бих написал. Всяка една глава от нея съм я преживял и съм го видял от първо лице в бизнес. Така че за бизнес това е книга, която поръчах 20 бройки от нея и подарих на всеки един от менеджерите в фирмата с послание конкретно за този менеджер, за да прочитат. Така че това е книгата за бизнес, която бих препоръчал аз. Принципно аз чета доста фентази, ама не толкова древно като на Добри, аз по-модерно и по-интересно фентази чета. Но на конкретния въпрос, аз за да дабълдауна ще потвърда, може би най-фундаменталната и важна книга, която в интересата доста променила за мен и съдбата на империята е Thinking Fast and Slow на Даниел Канеман, Мисленето. Много силно препоръчвам, много лесно се чете, защото тя с доста анекдотни
примери как работи човешкото мислене и по какъв начин може човек да се възползва от начина, в който работи човешкото мислене. Доста интересно за четене. Другата книга, която бих препоръчал пак по темата е Есенциализъм. Не знам дали има преведена. Essentialism е нещо по-си на английски. Това е Thinking Fast and Slow, Даниел Канеман. Как не ман се пише. Други въпроси? Чува се. Значи аз също много благодаря за лекцията, беше ми интересно. Малко се признае, че накрая ми е само първо, но предполагам дефицит на командата и нещо по-съл. На мен въпросът ми е най-вече към Добромир, защото той говори за него, но и останалите, предполагам, също ще имате мнение по темата. Говорите за изкуствения интелект. Мислите ли, че в тези забързани времена на бъдещето, които говорите, ролята на програмиста ще изчезне? Обзето това е. Дали мислите, че изкуственият интелект ще замени ролята на хората програмисти? Да, хубав въпрос, който се задава често. Зависи кой програмист. Това, което се случи с изкуствения интелект е, че всички трябва да станем малко програмисти. Реално всички ние ще програмиста в своята си най-такава роля явна, де-факто е преводач между нормалните хора и машината, тъй като говори образно казвам езика на машини. Когато машините започнат да разбират естествен език, това означава, че всеки един от нас образно казвам може да бъде програмист. Но програмистът, в това, което аз разбирам програмисти, това са колегите тук, които са истински програмисти, тези, които създават технологии. И реално, колкото и аз да мога да разбирам технологично как работи едно или друго нещо, дълбоката технологична експертиза ще продължи да бъде важна. И за тук идва часа отново да подчертая, че трябва да правиш нещата добре, иначе ще си излиши. Ако си програмистите, които отбиват номера, да, тези програмисти ще бъдат автоматизирани от изкуствен интелект. Ако си програмист, който създава и си наистина добър в това, което правиш, ще станеш още по-незаменим. Така че реално е доста бинарно. За едните ще има поле за изява много по-голямо, отколкото в момента има, а едни други, които така го карат с пръсти, тези ще се излишат. Но това е валидно за всяка една професия. Ако си посредствен в това, което правиш, изкуственият интелект е много по-добър от посредствените хора. Ако си много добър в това, което правиш, когато се умножиш по изкуствен интелект, ставаш недостижим. Така че, ако ще си програмист, бъди програмист и добър. И ще има поле за изява до края на същата. Аз само ще добавя това, което каза Добри, също ще кажа, понеже много следа пазара на труда и гледам какво се случва и си имам много ясна теория. Изкуственият интелект, както и Добри много пъти е казал, е инструмент. Той няма да замени хората, но хората, които ползват този инструмент, те ще бъдат много по-ефективни и ще могат да вършат работа за други хора, за които няма да има място. Грубо казано, от 10 програмисти, които има в момента, след, да кажем, 5 години за мен ще има 6-7, които ще вършат много повече работа, а тези, които са посредствени, каквито истината, че са доста голяма част на пазара в момента, тя просто няма да има. Нещо по-практично искам да кажа. За мен, софтуерът само ще нараства и ще се повече софтуер, ще правим все по-бързо. Това е като всяка технологична революция, при автоматизация на поточните линии, работниците се казват и какво ще правим сега, ще се намери какво да правят хората. Просто ако искате да сте добри програмисти, не започнете с чатните. Пишете код. Няма как да станете mid-level и senior, ако ползвате чат. Няма и за мен в момента проблема е как джуниорите да добият опит наистина, така че да станат синьори, а не дали ще ни трябват синьори. Синьори и mid-level, най-вероятно ще ни трябва. В
Въпросът е тази дупка трябва да я направите на мускули, защото сега фирмите инвестират в журналите, сега нямат нужда. И вече в момента е въпрос на наша лична осъзнатост, че това е нашето призвание и ние наистина искаме да се занимаваме с това и да отделим време, за да инвестираме в себе си и да се занимаваме с това. И за мен това е единствената разлика с чашата. Но когато аз започнах моята кариера, аз работих години безплатно с фирмите, за да му помогна. Така че не е нещо много възможно. Аз нямам какво да добавя. Системата, която се използва в момента в много игри, дори това, което е територията, функции за нея и най-вече как да се монетизира вашата позиция по най-етичен начин. Това е въпросът. Един истински геймър. И ние лошите, които развалихме игрите. Всъщност ще използвам този въпрос да добавя още нещо за мултидисциплинарността на гейм дизайна, също това, което стана дума и за психологията, защото в игрите има изключително много психология и такива книги съм чел много, тъй като самия начин, по който се държи в една игра, реално е малко или много социален експеримент и разбирането на взаимоотношенията между хората, особено на насилно мултиплеерите, когато играята е изключително важно. Pay to win некоректно казано, тъй като всъщност този модел, колкото изглежда нечестен, е по-честен от другия модел. Модел, в който една игра е изцяло безплатна и всички имат достъп безплатно или платено за малко пари, не е толкова честен, колкото изглежда на пръв поглед. Тъй като вие, например, имате много повече време от мен да инвестирате в умението да играете играта. Аз влизам в Battlefield, който обичах този първия Battlefield. Сегашния Battlefield влизам, още не съм се спомнал и някой ме е светнал от някъде, дори не съм го видял къде е. И да ви кажа, грам ли ми е забавно. Мисъл, аз нямам времето да инвестирам десетки часове, да инвестирам в умението си, да тичам и да стрелям и да съм много добър и съответно да играя играта. Това, което аз имам обаче, са финансовите възможности. Сега, ако може да си купа една бронирана жилетка, да оцеля поне 5 секунди в играта, нали, ще е забавно и за мен, а и за вас да има по който стреля. И да съществува играта, защото някой трябва да и на програмистите да напишат, нали, в крайна сметка. Така че, фримиум моделите, ние сме от игрите, които са, когато ние започнахме Империя, този модел, free-to-play и фримиума, беше нов модел и ми отнемаше по половин час да обясна как работи този модел, сега всички ми са такива. Ние бяхме от пионери тогава. Всъщност този модел позволява да събереш от двете страни, тези, които имат много време, да правят съдържание за тези, които нямат време, но пък имат финансите, да издържат проекти и така да има проект за всички. Така че тук идва вече пък умението на гейм дизайнера и тук няма как някой да ви научи как да стане това, защото всяка игра е различно, как да направите така, че играта да е балансирана, така че този, който дава много пари, да не придобие такова предимство, че тези, които не дават, да не искат да играят и обратно. Така че тук вече идва много така, тук е скил, умение и се учи с проба грешка доста, с много статистика между другото. Там има доста инженерна мисъл, как да следиш какво се случи в играта, така че да взимаш верните решения, това нещо се случва. Но нямайте никакво съмнение, че това ще продължи да бъде така, тъй като този модел работи. Просто от едната страна имате и 100 лева, повярвайте, не е нищо. В Империята, за да шокирам някакви хора, имаме немалък брой хора, които са харчили по над 100 000 $ на година в играта. Един човек. В същото време 95% от хората никога не са плащани. Никога не случи. Това означава, че тези 5%, които плащат,
издържат този екип от 200 човека, които беше империя. Така че, ако нямаш този модел, не можеш да имаш такъв проект. Двете неща върват ръка за ръка и няма верен отговор как точно да стане, така че се случи нещата. Като предприемач, какви внимания сме поръчали? Това не е точно навик, това е начин на мислене. Единственият навик, който трябва да имате като предприемач е работохолизъм. Не знам дали е навик. В смисъл, ако си мисли, че може да бъдете предприемач с работно време, намерете си работа като служител, там има кодекс на труда и ще ви пазят правата и ще имат отпуск. Ако искате да бъдете предприемачи, означава нерегламентирано работно време, означава денонощна работа, тъй като реално, когато си на вечеря някъде с приятели и продължаваш да си мислиш за бизнеса, това пак е работа. Ако нямате този начин и подход, не може да сте бизнесмени. Това е хубаво, това, което и Тишо направи като разлика. Предприемчив човек и предприемач са две различни неща. За да сте бизнесмени, да правите собствен бизнес, означава да нямате свободно време, означава да сте продадени 100% за времето и само така няма да фалирате, повярвайте. Ако това не е за вас, което е окей, това е важно, че сте смислили такъв, тогава се преориентирайте за нещо, където е по-регламентирано и е по-така за хора с навици и подредени. Аз не ставам по едно и също време сутрин, със сигурност не си лягам по едно и също време вечер и не преди почти да съм почнал да чуя птичките отвънка. Аз съм нощна птица. Това не е начин за работа, ако ще си подреден човек и служител на банка, да направя още малко банка. Така че за предприемач трябва да си това. Трябва да изцяло отдаден и това да е начин на живот, ако това е навик. Аз само да кажа, че повечето хора в улицата най-вероятно са се пускали с банките, така че може да го разбират напълно примера. Но да, за това ще кажа предприемач от една точка на това си предприемчив човек, то за мен е свързано и с предприемачи и с абсолютно всичко. Основният навик е, като видиш проблем, да take action, не знам на български как да го кажа, да действаш в този проблем и да се опитваш да го решиш. Тоест да не чакаш седмици нещо да те дразни, а в момента, в който видиш проблема, ти да скочиш и да го решиш, защото това е, как да кажа, в предприемачата думата, в която аз не ми е в смисъл и това, което казва Тоби, защото ти ако имаш бизнес и чакаш и не го решаваш проблема и не седиш до 12 часа да решиш проблема, няма никога да се развие бизнес. Също преди да предам микрофон, много е просто обяснението, поне честно е бит, когато е подходящо да започнеш бизнес. Отговор на този въпрос, ако си бизнесмен и имаш това, което трябва да бъдеш такъв, отговор на този въпрос е днес. Вчера. Няма, чакай сега да завърша, чакай сега да стане, не знам си какво си, сега ще почакам, не знам. Не, ако това е вашето мислене, не сте бизнесмени. Бизнесмен означава, искам да правя бизнес чудесно, ставам и започвам днес. Именно действаш. Аз ще проведа действието. Хубаво да имате идея и що водеща план, обаче няма как да предвидим всичко, да го изпланираме, да тръгнем съвършени, прекрасни. И когато сме на подготовка, дори няма такъв филм и когато сме в действието, когато правим нещата, обикновено влизат нови възможности и ще се каже, че нещата не са били такива, които ние сме ги планирали. Не означава, че да не планирате, но трябва да имате идея и да действате. И да не отлагате. И да можете да бъдете подробно за действията си. Иначе това, което Йоби каза, аз имам съвсем различни бизнеси, с един и с другия и с третия. 3 години е било по този начин, който е описал за империята. Аз обаче нямах търпение и се чуих, защо хората спят, защо хората учат събота и неделя, защото тия хора тогава не искат да работят. Ти толкова много харесваш това, което правиш, че за теб това не е натварване, ужас трябва да свърши сега работното време, аз да служа най-после правя какво искам. Не, аз искам да правя това. Действие.
след палитата, които той описаха, споделям го като бивш съсобственик на бизнес с успешен ексит. Като въпрос е какъв навик да се вградите, тъй начин моят да отбори навика да спазват обещанията си. И освен всичко друго, нали, това, което аз правя, е много reflection в себе си, анализ, замислене какво искам аз наистина във всички тези области, които казахте, и си планирам време и за тях. Тоест това, че аз ще работя днес 10 или 12 часа, не означава, че няма сутринта да отида на фитнес, вечерта да отида на танци и детето ми като се върна от училището като среща. Нали, просто съм определила време, часов интервал, когато аз ще бъда налична за тези дейности, които са важни за мен. Но през останалото време се прави това, което може да бъде. Тази думичка бърнаут е изключително популярна в днешно време, в днешните млади професионалисти. Слушам до това от сутрин до вечер, как този бил бърнаутнал на онзи третия, петия. Ще ви кажа една много проста истина. Никой на този свят не е бърнаутнал от работа. Никой. Хората бърнаутват по други причини. От стрес, от това, което ще правят неща, които не харесват, ще правят неща, които ги тормозят. От това бърнаутваш, не от работа. Двете неща приличат, но всъщност нямат нищо общо. И дори може да бачиш 20 часа на денонощие и 7 дни седмица и да не бърнаутнеш, ако гориш в това, което правиш. Това са хората, които развиват технологии, учени и хора на изкуството, няма значение какво всъщност правиш. Тези хора, които горят в това, което правят, те не бърнаутват. Така че за това толкова пъти се стигнахме върху това, че трябва да правите нещата, които обичате, защото иначе наистина ще страдате и тогава няма да стане работа. Но забравете тая, нали, аз така доста крайно, понеже ми е писано да послушам това нещо. Не се гледате, това се приятелски истории. Това бърнаут, ония бърнаут, не е намерят начин да не бърнаутвате, защото иначе няма да сте конкурентни. Няма да може да се развиете и няма да може да успеете каквото и да правите. И за това е важно да се намерите какво е важно. Ако сте добри менеджери, бъдете менеджери. Ако сте екшен герои, тогава може да се пробват да се предприемачи. Това са две различни неща. Ако сте професионалисти, ако сте хора на изкуство, няма значение какво да ви иначе. Но частта, където беше work-life balance. Какъв е work-life balance? Ако някой издаде този въпрос на интервю, най-вероятно няма да взема на работа. И най-вероятно това е валидно за всеки един предприемач. Work-life balance е в YouTube, нали, в инфлуенсърите клипчета. Значи направете така, че върка да ви лайфа и няма да има проблем с work-life баланса. А пък за близките хора намерете време, както описам. Колегите са доста крайни и това от гледна точка на предприемача е така и аз съм, често казвам, че съм работил, има моменти, в които съм баш по 12 часа не ми е тежало. Истината е, че много хора успяват да го направят това, което беше въпросът в момента, в който стане там 6 или 7 и напълно се отдържаш от работата си и обръщаш внимание на семейство, ходите и така нататък. Има хора, които го правят, те пък хващат доста от тези човек, които са на работа. Не е това, колко ми е по-общ
да имате предвид, че работата принципно си е тегло нещо. И понеже аз работя с изключително много джуниори, директно работя с няколко стоти души и виждам те как в момента, в който почнат работа, виждам, че всъщност нещата не се променят толкова, защото вие в момента имате часове, които са ви интересни и часове, които не са ви интересни. Представете си часовете, които не са ви интересни, колко бавно минават, колко са тегави, а сега си представете 8 часа без междучаси тия часове. И истината е, че има хора, които нито един час не им е тегъв и на тях им е изключително тегъв да работят стандартен работен ден. Затова, често казвам, ако има някакво съобщение от това, което говорим, едното е за действието, другото е намерете си работа, която харесвате, защото иначе много тегъл ще ви минава времето и в момента, в който влезете в работната сила, а вие трябва да влезете, ако искате да хирдете. Просто ще ви е много тегло и това се видява много хора и затова препоръчки за това да се изчака малко преди образование, защото може да програмирането не е вашето нещо. И да ви е много тегло да ви минава часовете, може да има нещо, което повече ви минава. Иначе за хобитата аз смея да твърда, че продължавам да бачкам доста, може би не по 20 часа на ден или по 16 часа на ден. В крайна сметка осветявам върхана фигурки, ходя на безбройни спортове, успявам си намеря време за хобитата, стига да имаш достатъчно време, в крайна сметка 8 часа на работа, имаш 8 часа, който 8 часа, които може да ги разпределиш доста добре, дори примерно да работиш 10 часа. Аз само искам да добавя една дума и да ви кажа седна, защото не че от колегите. Моят отговор е природата. Любовете в контакт с природата. Само един приключихме въпросите, защото ни приключи времето. Благодарим ви, предполагам, за може и ти да затвориш. Благодарим ви ние. Да, понеже знам, че следят доста голяма част от вас са ангажирани. Оставаме на разположение. Моля да се връщате на вашата работа. Сърдечно ви благодарим наистина за активността. Оставаме на разположение за допълнителни въпроси към тези лектори и към планите, които са членове на нашата асоциация. Това няма да е последната среща, така че ще се видим отново. Благодарим ви.